Здравейте! Днес имаме удоволствието да организираме първият ни открит ден за чери и специални домати в оранжерията в Царева поляна на Александър Петров. Това е една от модерните оранжерии в България. Александър е един от новаторите в производството на чери и специални домати от портфолиото на Синджента, като вече от няколко години заедно с него работим заедно към разпространението и така промотирането на този тип домати в България. Сегментът на чери и така наречените специални домати е сравнително нов за производство в България, въпреки че е доста популярен в света. В Синджента ние ги наричаме и специални домати поради фактът, че правим разграничение между стандартните чери, или така познати на повечето потребители кръгли доматчета, и по-интересни домати като форма и цвят, които също са характерни с името на английски Baby Plum. Пазарът на чери и специални домати в България все още е по-ограничен в сравнение с стандартните типове, но според нас, а и не само, има доста потенциал в него. Затова и работим в едно тясно сътрудничество с оранжерията в Царева поляна на Александър Петров, за да може да развием този сегмент. Условията на отглеждане са идеални, оранжерията е наистина модерна, прилагат се най-новите технологии, а и самият собственик Александър Петров вече има доста опит в отглеждането на тези домати и знае как да ги произведе и да ги пласира на пазара. Днес представихме няколко интересни хибрида домати от специалното портфолио на Синджента. Единият е червен тип, който се казва Sweetel. Той е характерен с по-хрупкавата си текстура и наситен вкус. Имаме предложения и с други цветове, освен стандартните червени. Предлагаме и така доста интересен оранжев тип, който се казва Bamano. Той пък се характеризира с по-плътната си текстура и така по-наситен вкус. Много интересен е и жълтият, или така бледо-жълтият сорт Иворино. Той пък се характеризира с сладко-киселия си вкус. И не на последно място, интересен сорт е и така нареченото мини комато, който е тъмен, тъмно кафяв до близо черен домат. Той пък е интересен с така балансирания си сладко-кисел вкус, много схожен при консумация. Така, благодарение на тези различни видове, като цвят и като форма, се получава една много интересна палитра при комбинацията на тези различни видове домати, която е и също така много интересна и за търговците, и за потребителите. По този начин, с това събитие, се опитваме да предизвикаме интереса към производството на този тип домати и при други производители в България, защото най-добре се получават в България. Това е очевидно и от продукцията на оранжерията Царева поляна на Александър Петров.